Ново дарение получи специализираната акушеро-гинекологична болница във Варна. Благотворителният жест е на Клуба за народни танци Моряците, които не за първи път подпомагат хора в нужда и болнични заведения. С различни инициативи любителите на фолклора са събрали близо 22 000 лева и след разговори с ръководството на болницата закупуват с тях автомобил за неонатологичното отделение. С скромна церемония от клуба предадоха ключовете на колата на управителят на здравното заведение, професор Емил Ковачев, с пожелание за успешна работа и за много здрави бебета, родени във Варна. С тези средства закупихме нов автомобил, с който главно транспортираме деца, след като приключат при нас лечението в неонатологичното отделение, имат нужда за доотглеждане в специализирания дом във Виница. През 2016 година танцов ансамбъл Моряците за пореден път събраха средства за закупуване на специализирана хистероскопска апаратура в подобен размер на средствата. С тази кампания заедно за най-малките се включиха и други дарители, с които се набраха необходимите средства. И тези кампании показват, че благотворителността, хуманността и човечността не е загубена, а живее в нашите сърца. С удоволствие ще продължаваме напред с по-големи суми и с повече дарения. Освен тази наша инициатива, която правим около Коледа, цяла година сме ангажирани с различни кампании, винаги сме на среща да помогнем. Ние искрено вярваме, че когато хората се обединим и направим мъничко, правим чудеса. Искам от сърце да благодаря на всички танцори в Клуба за народни танци Моряците и на прекрасния ми екип, който стои зад мен, защото благодарение на тях се случват всички тези неща. Неонатологичното отделение на специализираната акушеро-гинекологична болница във Варна е сред най-натоварените в национален мащаб, защото здравното заведение обслужва цяла Североизточна България. От началото на тази година ражданията в специализираната болница са около 700, а недоносените деца над 100.